Казвам се Лучезар Томов, работя основно в Нов Български университет, преподавам информатика и информационни технологии, частично се занимавам все още в тази сектора и също така преподавам история на науката с доктор Кирил Кирилов. Аз съм Кирил Кирилов, главен асистент, инженер, доктор, преподавател в Нов Български университет към департамент природни науки. А, заедно водиме този курс История на науката и оттам е нашия интерес към историческото развитие на науч... научката като наука и като теория в науката. Аз, аз, самият, винаги, когато се занимавам с нещо, минавам през историята му, за да го науча. аз съм занимавал да уча математика на времето, съм чел история на математиката. Когато съм се занимавал с философия, това е било през история на философията. Обичам да чета история, а и историческите личности често са в основата на много истории, така че... Ну да, историята е важна. Когато познаваш и работиш в една област, нали, а, нивото е научаваш да работиш в областта, но когато истински те интересуват, се интересуваш и как се развива в миналото всичките исторически факти. А там има и страхотни, забавни, приятни истории. А, много поучително и интересното, че откриваме неща, които са познати в миналото и стават все по-актуални днес в науката, като такива научни постижения. И двамата с доктор Кирилов работим на изследвания, които са интердисциплинарни и мултидисциплинарни. Съответно, е нормално, че се интересуваме от, от, тази област. Искаме да правим мултидисциплинарни конференции. В тази конференция организираме четири департамента. Департамент информатика, департамент чужди езици и култури, а, департамент природни науки и департамент средиземноморски и източни изследвания. Конференцията е посветена на 170 години и отражането на, може би, най големия математик на 20 века, Дари Планкаре. Нарекли да сме а, природни и хуманитарни науки, връзки и зависимости, която е от неговата годишна на един а, математик. Беженец от физиката. По-скоро по беженец от физиката, философ. И една мултидисциплинарна личност, където както ние се стремим да работим е повече интердисциплинарно. Планкаре пише доста есета, пише доста добре. Той е като много други френски математици класически образован. Такива са Лоран Шварц, Лагранж, Коши, даже може да започне от Паскал и Ферма. Това е една френска традиция. Има едно негово есе за връзките между литературата и науката, което беше публикувано в Пиат Некогаш, издание на Американския университет. И това е се даде точно тези идеи, защото той дава конкретни примери, как едно доказателство на теорема на френски язик не може да се напише коректно, ако няма тънка езикова чувствителност съответните ученици или студенти. И колко е важно една подготовка през литературата за развитието на математиката. И това на мен ми даде идеята, че всъщност това е човек, който може да, да, бъде патрон на една конференция, която е посредна на връзките между природното и хуманитарното. Всъщност една от дефинициите на математиката хуманитарна наука. Това има спорове къде стои точно тази наука и доколко също се е наука, защото това не е като физика или като биология. И мисля, че това точно е, особено в тази година на мултидисциплинарни Нобелови награди, мисля, че е точно много адекватно да съберем хора от различни департаменти, да си говорим и най-вече да включим ученици и студенти, с които да. Вчера бяхме в Реста гимназия, може да разкаже доктор Кирилов. Да, имахме посещение при учениците да Uh, идеята е, че искаме да излезнем от uh, строго академичната среда и да приобщим uh, средношколците, средното образование, учениците, които сега трябва да се готвят и да мислят за университет, нали, да ги приобщим към идеята да усетят още от началото. Нали, Целта е да имаме uh, ученици, които имат, между другото, страхотни, свежи, нови, нови идеи, оригинални, uh, университета. Нали, да видят от университетската среда и да присъстват и на университетски събиране, буквално събиране с университетски да усетят академичната атмосфера. Но а, като цяло темите са много свободни, свързани с образованието, науката и различни видове науки. Нали, това е целта. А, ще имаме ученици, които се включват в проекти, очакваме и от училище като Чел Томас Едисън да се включат. Ще имаме ученици, които се занимават, например, с превод на интересни трудове на Кеплер от латински, който той Кеплер прави един разказ научно-фантастичен, в който обаче обсъжда данните на другите астрономи, съвсем научно. Това е точно такъв мултидисциплинарен труд. Ще имаме други ученици, които с интерес към следване, чиста математика, които с профил математика искат да направят нещо свързано с теориите на Понкаре, дали топология, дали да решаване на диференциални уравнения и не проблема за трите тела. Така че това ще е едно хубаво начало за тези ученици да започнат. Според мен в училище трябва да се започне малко по-рано с изследванията и да не е толкова много работа, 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 особено 11-12 клас. И профилирането да е малко по-свободно, малко по-академично, за да може да имам лесен преход. Към университета, защото наш университет е такъв, в който студентите те трябва да учат, те трябва да поемат отговорност за своето следване, те трябва да търсят нас и голяма част от учените трябва да правят в своето време. И това е един модел, който на Американските университети е също по принцип. И такъв един преход може да бъде улеснен, когато те отрано влезат в академичната среда. Предвидели сме също в конференцията да участват и млади учени-докторанти в въпреки че се занимава с математика, а, на практика неговите модели, неговите топологите на Покаре седат съвременните сензори, които са в диагностиката. Оказва се, че това е най-добре работещата теория, която може да хване малки изменения в ритмите на сърцето или начина на дишането, дихателната работа, дихателната система, идеята за да открие равно заболяване. А, неговите, приложението на неговата теория всъщност влиза в съвременните смарт часовници за диагностика и за анализ на здравето. Нали, много отдавна, стар, но всъщност това е в момента актуално като е наука. И тук се надяваме младите учени докторанти да могат да се включат усилено, изключително интердисциплинарно очакваме също да се включат ъм, колеги. Доцент Тодор Попов от Ядрен институт в БАН е покани професор Ришар Кернер, който проф. е професор Емеритус в университета Пери Мария Кюри за включи онлайн. Отправили сме покана към член кореспондент Хорозов. Очакваме професор Иван също да се включи. Той се включи в предишната конференция миналата година, която беше за Паскал и за Коперник. Има една така тематична серия, която се надяваме да кулминира за 300 години Ньютон. Така че има какво да чуят самите ученици и студенти, да се запознаят с хора, да видят, да се докоснат до, до истинска наука и също така да в неформален начин след самата конференция да общуват с тези хора. Защото в България учените не са много видими. Не е както, примерно да кажем, в Германия. Особено както било в Германия в 19 век, където погребението на е един професор е такава процесия, както погребението на нашия гунди беше. То, няма такава видимост, а, няма такова разбиране и това пречи на развитието на науката в бъдеще, защото не отиват толкова кадри. А всъщност големите открития, големия напредък на индустрията, на економиката, идват от патенти, идва от изобретения, даже от най-фундаменталните. Например, без законите на Максуел, никога не биха могли да откетра вълните. Без квантовата механика на Борн, Жордан, Хайзенберг, Дирак и прочие, Шродингер, нищо от компютърната техника не може да е тук сега. Така че имаме нужда от хора, които занимават с фундаментални неща, от хора, които да имат просто искан интерес към научно изследване, да има култура. Създаването на култура в едно общество ще гони везните към по-голям интерес вече към самото със сериозно занимание от някои от учениците. И то България. Та, тази възможност ще бъде предоставена на 30 ноември, събота в зала 310 на първи корпус на Нов български университет. И а, отворено за участие ще дадем линк към а, форму, форма, която може да се попълни и от ученици, и от студенти, и от колеги, които искат да се включат, които имат желание да говорят, а има и хора, които могат просто да дойдат да гледат. Входът е свободен, изходът е още по-свободен, даже, вероятно, може да има и кафе. Също така, каналите на Българска наука ще го гледате на живо, който иска спокънки а след това ще има качествени записи в, отново в каналите на Българска наука ще може да се гледа отново. Предишните две конференции, които сме правили с Българска наука, ги има качени. Можете да ги видите, ще ви предоставим линкове, да прецените сами дали е интересно или да. А, тук трябва да говорим много български създава една изключително модерна академична среда, където а, формално и неформално могат да общуват а, всичките участници, след това с лекторите, които и за да се задават въпроси, да се направи, да се направи открита дискусия. А темите са толкова широки, толкова интердисциплинарни, че има място за всеки в тях. Всеки глас трябва да бъде чут, както показва един проект на Google. Когато те искаха да разберат което принася за успеха на техните екипи, се оказва всъщност, че е комуникацията. Когато хората от различни нива на експертиза могат да говорят свободно в равни, в равни периоди от време. Всъщност, точно тази комуникация между, между студенти, ученици, докторанти и учени е това, което поражда идеи, от което идват а, хубавите неща. И общуването е изключително важно за нашата област. Темите, които ще изследваме при нас, са съвременното приложение на теориите на Пункаре и ам, топологите на Пункоре, защото а, това е сега в момента изключително модерно. Направление, техниката и медицината. Да, има огромно медицинско значение, огромно значение за биологията. Това е неговото място в момента, преоткриване на неговите теории и неговите топологите специално по онкология, за изследване във времето на зависимости. Всъщност, това разтегляне във времето и анализа във времето дава възможност да се хванат тези мъничките изменения. Ано, абнорма, но, ано, абнормални стойности и да се отчете една хубава диагностика. Това е изключително модерно и актуално в момент. Вързано и с информатика, технологии, математика и най-вече медицина и биология. Тъй като очакваме от нашите по- големи гости да говорят директно за математиката на Планкаре. Аз по-скоро ще говоря за философската част, която е неговата теория за геометрията. Конвенционализма, свързан с Откриването на неевклидовите геометрии и как може да третираме, да кажем, геометрията на Евклид, дали тя отразява физическата реалност или нещо друго. И аз всъщност ще коментирам именно от древните извори, цитирам Аристотел, Платон и други, да покажа, че всъщност отношението на древните към геометрията на Евклид не е абсолютистко, както се е смятало. И те са били доста наясно с окръжностите и успоредните прави, които се пресичат две точки а, този абсолютизъм се възниква в средновековието. И всъщност ток, такъв голям шок, че има не в клидо геометрия, следствие не е на античното разбиране, а на средновековното. И това ще коментираме каква е разликата между един математик или математически физик, като Планкаре, и един чист физик като Айнштайн, и къде е спора, кой е създател на торносителността. Колегите от Средиземноморски и източни изследвания, доколко техният план е да включат Теорите на Планкоаре към развитието на съвременното образование, нали? как науката може да допринася за образованието и връзката с съвременните науки, както и в исторически аспект, как всъщност се получават тези неща, каква е голямата промяна при него и до какво водат неговите теории. Също така очакваме да се включат колеги за връзката между литературата и науката. Мога да ви цитирам какво каза Лагранш на бащата на Коши, великият Коши, който е един от хората, които създават съвременния анализ. Лагранш казва на бащата на Коши, не му позволяйте да направи дори едно изчисление, да реши дори една задача, преди да се изучи изучил литературата. И става дума за класическата литература. Затова Коши е изпратен в такова училище, в което той учи латински, стъргогръцки. Естествено, справя се чудесно, но постоянно решава някакви задачи в пълното си време. Така иначе, това е една основа. И всъщност има връзка между тези области и затова образованието на времето е било обединено до Ренесанса. Квадривиум е бил задължителен четирите аспекта на математика, аритметика, музика, геометрия, астрономия. Са били задължителни, ако се да станете доктор по философия или по право. За най-големите специалности ви е трябвало. Така че отново се връщаме към тия корени, които имат депрака връзка както с академията, какво трябва да се случи в университета, така и с образованието в училище, така и какви са новите проекти. Например, имате езикови модели, където знанията по литература и лингвистика са важни, но също време имате статистика, вероятности, физика, тъй като много от тези модели от физиката, Болтсмана машина. Така че отново се обръщаме с цел както да направим по-интересни изследвания, ние самите като се запознаем с колеги, така и да включим ученици и студенти в тези изследвания и да включим публиката. Защото в България има хора, които се интересуват много от тези неща. И някакси не е достъпно много в обществото. Няма да видите по телевизията, но се говори за това. И искаме да им дадем възможност и пространство, където те също да бъдат включени, като да научат нещо интересно. Както казва Аристотел, на хората ми е приятно да учат и да заключават неща по това, което виждат. Дори, когато човек се радва на една картина, то му е приятно да прави изводи за тази картина. Това е естествено, за номи също същество. Да, връзката с изкуствата те е много голяма, защото основата на топологията е в, дори доколкото аз съм следвал тези съвременните художници, а, използват такива видове топологи. нали, Идеята, че пространството не е само Х, Y и Z. Така, и това е по-добре си. А, а те се възползват от това, за да покажат всъщност, че може да включите и движението, и чувствата, и всичкото в тези топологи, като дават а, кокъв... из, а, изкуството и математиката, връзката между изкуството и математиката. Да, тук има доста и философия в тази връзка, защото, например, втората линейната перспектива е изобретена в Ренесанса, смятало се, че древните гърци и се използвали линейна перспектива, но когато човек се замисли за перспектива, за проективна геометрия, в проективната геометрия имате безкрайно отдалечени точки, което древна гърци не бих се приело, защото те не, са, не, са, не приемат актуално безкрайното. Съответно, всъщност технологиите, техниките, които се използват за подобен тип перспектива, не са били точно линейни, а спределени кръгове. Тоест изследвания, които показват, че по малко по-различен начин е правено. И това идва от философския разсъждения. Вижте как философът влияе на, на изкуството и на математиката, когато да се ползва. А в днешно време няма такива ограничения. Създаваме си безкрайно далечени точки, добавяме си каквито искаме числа, създаваме нови числа. Когато не може да реши нещо един математик, той си променя задачата, че да може да реши оцелва някаква точка и рисува мишената. Създаваме комплексни числа, когато не може да решим. Създаваме кватерниони, създаваме най-различни по-сложни ситуации, по-сложни числа, за да решим нещо, което иначе не бихме могли. Но това не е начинът, по който се е прави тогава. И тук е и това е въпрос на култура. Това е въпрос на ролята на в културата, на сблъсъка на цивилизации. Дали може да разберем как са мислили древните. И това е нещо, което може да бъде много интересно за някои ученици и, това са... и студенти, и това са хора, които чрез по, по, по този начин Моя личен опит е бил да ги преведа от хуманитарни към точни науки и, както се казва, да ги открадна, защото има нужда от хора в точните е науки. И то хора, които са добре образовани. Е, Тук това е ключовото. Добре образования човек не е специалист в една дълбока област, нали специално тесна област. Добре образованият човек трябва да има широк кръговзор, а, да бъде отворен към всички области на науката. За да, за да може да черпи идеи. Математиката, колкото да е не обичана, <съща> се се, дава обясненията и може да получиме формулировките на нашите наблюдения. Математиката не е обичана в училище, защото те не са виждали иска математика. Те се учат на читоводството, да сме честни. Ако трябва да допълня нещо, нищо свързано с безкрайното не се учи в училище, а като говорим за топология, това е много актуален въпрос, например, каква е формата на нашата Вселена дали нашата Вселена е безкрайна и ограничена, дали е безкрайна и неограничена, дали е плоска и това да, донесе да, да, да спокойствие на хората, които вярват в плоската земя, че поне Вселената е плоска, с оглед на малката кривина. Но а, дали, дали, разбираме за едно пространство какво е, зависи от това каквато пология сме приели на това пространство. Колко е така равномерно, така да кажем, изкривяването в него. Така че това, което прави Планкаре, освен е един гениален ход да направи нещо за нерешимите диференциални равнения, е нещо, което се казва значение за физиката и във всякакви приложения. О, има и приложение в, луката, в химията. Дава пример с Вселената. Аз ще дам пример с много по-малки неща. Атомите. Все още атомните орбитали точно как са разположени, трудно обяснимо и къде ще се намират електроните в около ядрата. И така да е, както е въпросът за голямата вселена, така както и въпроси за най-малката ни частите, атомите, как ще се движат електроните около ядрата. Това също е една страхотна топология, от която пък зависят химичните свойства на съединенията, как ще реагират. Нали? Структурата на атома определя директно какви химически свойства ще има дадения елемент къде се намери електрона. Отдално, вече става все по-актуално и при квантовите изчисления, защото те стигат на, такова, на такива малки размери, а, където геометрията е изключително важна. Нали? За да създадеш квантов капан, всъщност ти трябва да го пишеш и да го намериш. Не може да го видиме, както не може да видим и границата на Вселената, но пък Пункаре работи. Да. ако да кажем един физик човек, който не различава ляво от дясно, то един топлок не различава пирамида от сфера уменията да не различаваме всъщност, да създаваме връзки между нещата. Всичко в живота работи с връзки, както казал, би казал един невролог. Искаме да създадем както такива неврони връзки ученици и студенти, така и жив контакт, за да можем да ги приобщим и не само ученици и студенти и да говорим с други колеги, но и самото общество да бъде по-ангажирано, да му е интересно, да се говори за това. Може би е хубаво да говорим за положителни неща, за неща, които могат да ни помогнат да се развиваме като личности, а не е само за престъпления, убийства политика, футбол и така нататък. Покамвам всички, които са заинтересовани, които искат да говорят за наука, за ролята на науката в съвременното общество и образованието, за различните теми, той е наистина мултидисциплинарна област и мултидисциплинарна конференция, да присъстват, да участват, да ни гледат онлайн, надявам се, че това ще бъде едно време, в което наистина ще може да се съберем хора, които искаме и да се интересуваме от науката като наука. Аз смятам, че хората, които искат просто да знаят нещо, които ги гложди любопитство, които са любознателни и чиято цел не е единствено да префразираме един бисер от къде студентски и стига ми тая награда, да каже нявга народа, умря си ромар за правда, за правди, и за награда. Тези, които искат нещо повече, просто награда. Тези, които знанието е награда, те, те с удоволствие биха гледали, защото мисля, че може да спечелят много. Ако слушат хора като професор Ланчев или професор Кернер, професор Радостина Александрова, вирусолога, много, много, може да се научат тия хора. И особено после от общуването с тях също и опитът ни от предишните две конференции показва, че всъщност има доста интерес, доста се гледа, има добри отзиви. И кара сметка време да съживим този дух, който имахме през възраждането или сме имали, тъй като не съм бил тогава все още е жив бил съм отрицателна възраст. За този опит, който сме имали тогава, да го, да го върнем. Защото през това съживяване на този дух, на това желание за учене, през това ще се оправи нашето образование. Защото крайна сметка, това, което трябва да съхрани от детското, е невинното. А невинното е това, което ни кара да опитваме, да пробваме, да, да четем, да се говорим с други хора, да имаме жажда, да бъдем тласкани напред. Това невинно любопитство детско. Това исках да кажа, че това е един начин да, да, да върнем един дух, който сме имали и също така начин да се запознаят хората. И въобще просто може да е интересно, може да, да запали въображението на някого, което ще е най-доброто. Датата е 30 ноември 2024 година, мястото е нов български университет на Монтевидео, залата е 310, корпусът е първи, часът начален е 10 сутринта тя е цял ден, ще се предава и на живо, после ще има и записи, но ви каним да дойдете, да видите хора, да говорите с тези хора, евентуално може би дори да пиете кафе. Вход няма, изход няма, но въпреки това ще успеете да влезете и да излезете, гарантирам.